Жителите на варненското село Синдел се оплакват, че престъпността там е ежедневие и настояват за постоянно полицейско присъствие. Побоища, палежи и катастрофи, причинени от дрогирани или неправоспособни шофьори. Хората от Синдел разказват, че почти няма ден, в който в селото да не се случи инцидент. Всеки ден става някакъв проблем, всеки ден става някакво престъпление, карат без книжки. Местните обаче се страхуват да говорят открито за проблемите, а подадат ли сигнал до полицията, стават жертва на отмъщение. Разсякоха ми входната врата, която е желязна, с винкели, мрежата и с брадва и с закани ще ви убием, ще ви смачкаме. Преди седмица близо 40 души нападат и пребиват 4 работници, които ремонтират сградата на здравната служба и на пощата, поради простата причина, че не са от селото. В центъра още стоят следите, след като на Нова година група мъже паркират и палят автомобил за удоволствие. Наскоро са нападнати и двама полицаи опитали да извършат арест. Аз лично съм разговарял с полицията, следете ги тия хора. Днес в Синдел директорът на полицията във Варна обяви, че за една година тук са проведени над 130 операции. Проверени са 1500 души, задържани 50. Образувани са 14 досъдебни производства и са съставени над 500 акта. Акциите ще продължат в този порядък, в който се провеждат и до момента. Обстановката се подобрява, но предстои ни още доста работа. Скоро в селото ще бъде изградена приемна с инспектор, за да има постоянно полицейско присъствие, както и видеонаблюдение. За BTV новините от Синдел, Йордан Фотев. Преоткри историята